Здравейте, уважаеми зрители! В миналото предаване говорихме за различните видове балистика. Спряхме се главно на вътрешната балистика и обяснихме, че тя разглежда процесите, които протичат в цевите на оръжието при изстрела. Днес ще говорим за другия важен раздел на балистиката – външната балистика, която разглежда поведението на куршума, когато той излети от цевта. В студиото е нашият консултант, доцент Георги Маринов, с когото ще говорим по темата. Здравейте, добре дошли. Здравейте. И така, говорихме за вътрешна балистика, днес ще говорим за външна. Нека да кажем защо е важно хората, които боравят с оръжие, да разбират процесите, които протичат след като куршумът напусне цевта. Този раздел на балистиката е важен за нашите зрители, защото този, който носи оръжие или този, който има интерес към оръжието, рано или късно ще му се наложи да го употреби. Не дай Боже, в реални условия, но с новите изменения на закона, всеки, който притежава оръжие за самоотбрана, той е длъжен да изстреля поне 50 патрона в рамките на действащото разрешително. Така че тези, които имат такива разрешения от Министерството на вътрешните работи, ще посетят задължително стрелбищата и за да получат добри резултати, трябва да могат и да знаят какво точно се случва с куршума, когато напусне цевта, защото това е свързано с далекобойността на оръжието, с точността на попаденията. И затова ние днес се спираме на този въпрос. Те са малко теоретични така неща, които ние ще разгледаме. Нашите зрители може да ни извинят за това, че малко по в теоретичен план разглеждаме нещата, но човек е задължително да има необходимите познания, когато се борави с оръжие. Трябва да се опитаме по-достъпно да обясним нещата. Исках само да добавя, че тази наука, това е отделен раздел на балистиката, доста обемен, разглежда изключително много неща, но нашите зрители, ние ще ги запознаем само с основни неща, които носят и практическо значение и затова ще се спрем основно на тях. Добре, да започнем тогава с процеса, който настъпва при изстрелването на самия куршум. Вие сте донесли и графики, които ще обяснят нагледно точно какви са процесите. Първо да кажем каква е основната задача на външната балистика. Тя е решава въпросите, които са свързани с каква начална скорост и под какъв ъгъл на възвишение трябва да се изстреля куршум, така че той да достигне до желаната точка, която ние сме се начертани. Дали ще бъде цел някаква или мишена, ние вече определяме. Когато куршума напусне цевта, ние това нещо го говорихме в предишното наше предаване, казахме, че куршума започва да се движи под действие на въздействие на барутните газове, т.е. под действие на инерционните сили, които са му придадени. Продължава да се движи извън цевта и какво му въздейства? Въздействат му силата на земното притегляне, а също така и съпротивлението на въздушната среда. Ето примерно, когато се изстреля един куршум в безвъздушно пространство. Това е теоретично. Това е теоретично, но трябва да се знае. Знаете, той се движи по една траектория, тук му въздейства само силата на гравитацията, т.е. земното притегляне и той винаги ще падне под такъв ъгъл спрямо цевта, под какъвто той е изстрелят. Тъй като изстрелят. Няма съпротивление. Тъй като няма никакво съпротивление, не му въздействат никакви сили. Когато се изстреля вече в реална среда, когато има съпротивление на въздушната среда, тогава става вече по-сложно. Куршума има странични повърхности, върху които съответно въздействат съпротивителните сили и стремежа е той да се обърне. И по този начин, виждате, възможно е той да бъде изстрелян под един ъгъл, а да падне на земята или в мишената под различен ъгъл.
Като така пример може да посочим, че ако се изстреля един куршум в безвъздушно пространство от с патрон, който е 7,62 по 54R, това е Мосиновия патрон, както популярно се казва, той лети в безвъздушното пространство около 32-2500 метра. Ако обаче се изстреля във въздушно пространство, т.е. има съпротивление на въздуха, неговата далекобойност не е повече от 3000 метра. Т.е. 10 пъти по-малко. 10 пъти по-малко благодарение на съпротивителните сили, които оказва въздушната среда. И ето какви сили въздействат на изстреляния куршум. Това е, казахме, направлението на полета, т.е. това е инерционната сила, която му е придадена при изстрелване от изгорелите барутни газове. Също така силата на гравитацията, т.е. на тежестта, която винаги се стреми да го придърпа към земята и съответно обратно съпротивлението на въздуха, което оказва, разбира се, негативно въздействие. Като това тук с точка е центъра на тежестта или центъра на масата. При полет във въздушна среда, благодарение на наличието на странични плоскости, какво се получава? Въздухът въздейства върху тия странични плоскости. Казахме, това е направлението, при което се движи след като му е придаден на инерционен момент и силата на тежестта, която се стреми да го придърпа към земята. И това са силите на съпротивление на въздуха. И виждате, тук се образува едно рамо, което винаги се стреми да завърти куршума. За да не се получи това, т.е. да има стабилен полет, на куршума се придава въртеливо движение. Благодарение на нарезите, които които точно така в цевта. Сега ние ще говорим по-нататък, когато се спрем на деривацията, има такива, които са с ляво въртени, има с дясно въртени. Когато се движи напред и му е зададено въртеливо такова движение, той извършва едно много сложно движение. Винаги челната му част, виждате, описва едно кръгово движение, същото кръгово движение, само че в обратна посока се извършва и от задната част. По този начин челото на куршума не описва права траектория, а винаги извършва ето едно такова въртеливо движение. И благодарение на това се стабилизира неговия полет. И сега тук възниква и един такъв въпрос. Каква може да бъде скоростта на движение, на завъртане? Скоростта на завъртане се определя естествено от нарезите на оръжието, от тяхната стъпка и колкото куршума е по-дълъг, толкова трябва да има по-голямо въртеливо движение, за да има по-стабилен полет. Но това вече е свързано с преконструирането на оръжието. Подбира се първо патрона, ние това го говорихме, че първоначално се подбира патрон със съответен куршум и на базата на това се проектират оръжията, т.е. на базата на това се създава и стъпката, която е на нарезите. Добре, вие споменахте деривацията, това отклонението, което се причинява при движението на куршума, благодарение на външни сили, благодарение на вятъра. Нека да обясним и тази ситуация. Значи, в зависимост от това дали се движи наляво или надясно, при изстрелване куршумът благодарение на сложните сили, които му въздействат, той се отклонява или в дясна посока, или в лява посока. Обикновено оръжията се правят с дясно въртени, но има и такива, които са с ляво завъртане на канала. Това отклонение, което е от посоката на изстрелване в дясно или в ляво, се нарича деривационно отклонение. Това деривационно отклонение се отчита, особено това снайперистите го знаят, по специални таблици,
зависимост от далечината на стрелба, от дистанцията, която се стреля, и съответно пък се коригира мерника, така че да може да попадне куршума там, където е желаната целта. Точка. Например, при стрелба на разстояние около 200 метра, деривационното отклонение е около 200 мм, това за пушките говорим, а на разстояние и за автоматите съответно, а на разстояние 600 метра, то е около 120 мм. Но пак казвам, това при прострелването още мерните прибори се коригират, така че да има точност на стрелбата. Тук, ако си спомнят нашите зрители, на времето говорихме в едно от предаванията за пушките Бердана, че в началото са били така подценявани далекобойността и затова мерните прибори са били разграфени на по-малко, за стрелба на по-малко разстояние. След 885 година, 880 по-точно, на мерника отстрани е изработен един лек такъв прорез от дясната страна. И на първата скоба, която захваща цевта към ложата, има едно конусовидно тяло. Много хора мислят, че това е за закрепване на щик или нещо друго, но фактически това е за отчитане на деривационното отклонение, понеже берданата е с дясно въртене на куршума при изстрелване. И фактически, когато се стреля на по-големи дистанции, примерно 2200 крачки, да се отчете, да може да има точно попадение. Добре, да продължим нататък с графиките, да обясним какво значи оптичане на куршума. Сега, когато говорим за оптичането, защото това е изключително важно, свързано и с по-нататъчния ни разговор, идеалният случай е тогава, когато има ламинарно оптичане, т.е. когато става разцепане на въздушната струя в челото на куршума, но по-нататък след твърдото тяло тия потоци се сливат заедно и няма загуба на кинетична енергия. Т.е. загубата на кинетична енергия е съвсем минимална, тя е само в челото за разкъсване на слоявите от въздух. Но това също е теоретичен вариант. Но това е теоретичен вариант, такъв куршум не може да има по няколко причини. Защото когато говорихме за вътрешната балистика, казвахме, че въздействието на куршума става под действие на изгорелите барутни газове. Ако, примерно, имаме такава форма на куршума, барутните газове леко ще се оттичат около стените на този куршум на задната част и ние няма да получим този ефект, който търсим. Второто нещо, допирните повърхности при това оптичане към вътрешните повърхности на цевта ще бъдат изключително малки, така че ще има пробив на барутни газове пред куршума, което не е желателно. Което не е желателно. И затова куршумите се правят ето в тази форма, която е с плоска дънна част. Какво обаче се получава, когато куршума излети извън цевта, във въздуха? При движението му във въздушната среда, той трябва да разкъса челната част. Това става с загуба на кинетична енергия, но в задната част, интересно, става едно завихрене на въздушните слоеви и се получава една зона с понижено налягане. Тоест, тая зона с понижено налягане, грубо казано, дърпа куршума назад и фактически той, освен съпротивлението, което трябва да преодолее в челната си част, трябва да преодолее и тази силата, която е на зоната с по-ниско налягане. Стигаме до балистичните вълни, според мен. Трябва да обясним какво значат те, тъй като те също са много важни при движението на куршума извън цевта. Когато се движи куршума в въздушната среда, се образуват уплътнения
пред неговата челна част. Уплътнение на въздуха имате предвид? Да, уплътнение от въздуха. Той се движи във въздушна среда. И зависимост вече от... Те имат... Ако имат около трептение около 20 000 херца, те се възприемат като звук. И в предната част, когато куршума се движи със скорост, която е по-малка от скоростта на звука, фактически те не оказват съществено влияние. Пак има някакво съпротивление отпред, но то е незначително. Когато куршума се движи със скорост, равна на звуковата скорост, виждате отпред тези уплътнения, плътно опират до челната част на куршума и по този начин те оказват значително съпротивление. Друг е механизма, когато куршума се движи със свръхзвукова скорост. Той трябва да преодолее, да разкъса тези уплътнения, за да се придвижи напред. Но това става с загуба на кинетична енергия и на практика това е не добро за, за движението на куршума, но така или иначе това нещо не може да се преодолее, докато съществува въздушна среда и куршума се изстрелва там. А повечето куршуми с каква скорост се движат? Значи, като стандарт? Дългоцевните оръжия, ние говорихме в вътрешната балистика, че при тях почти на всички има пълно изгаряне на барутните газове. Скоростите, началните скорости са над скоростта на звука, т.е. те са с свръхзвукова скорост се движат куршумите. Малко от късоцевните оръжия имат скорости, които изстрелват куршуми със скорости по-ниски от скоростта на звука. И затова, когато се ползват заглушители, нали, ползват се такива със специални патрони, които са с намалени начални скорости, т.е. с по-малко барутен заряд, за да може да има по-ефективно заглушаване и поемане на част от звука в този заглушител. Добре. И стигаме до така наречените балистични коефициенти, които са свързани с отклонението на куршума и крайна сметка с точността на изстрела. Да, този въпрос доста често се задава от любителите на оръжието. Какво представлява балистичния коефициент, какво му е влиянието. И ето, примерно, едно определение, което е дадено от американския полковник Ингълс. Той казва, че той е балистичен коефициент, е способността на куршума да преодолява съпротивлението на въздуха. През 1881 година германския оръженик Круп, нали всички знаят за круповите оръдия, той прави около 10 000 изстрела, за да може да създаде една форма на куршума, която е наречена стандартна форма. Тази стандартна форма, размерите са и в дименсията калибър. Тоест, дължината е 3 калибъра, в зависимост от калибъра, смисъл колко е диаметъра на куршума. Закръгленията също в 2 калибъра и 1,7 от калибъра. Като този куршум е получил коефициент единица, балистичен коефициент. Това е един вид идеалния коефициент. Това е идеалния. Той не е идеалният, но той е, да, стандартният. Той е нещото, към което се стремим. С което се съпоставят другите видови куршуми. Защото има и такива, които са с по-добра обтекаемост и с по-добра форма. И ако, примерно, аз съм подбрал тук 4 такива куршума с еднаква маса, с еднакъв калибър, които се изстрелват с една и съща начална скорост, но те имат различен балистичен коефициент. Ето го, този, който е тъповръхия куршум, има балистичен коефициент 0,24. Този, който е с остър връх, но цилиндрично тяло назад, е 0,475. Този, който е отзад така по-обтекаем, има балистичен коефициент 0,501. И този, който е
Островръх, но с плоска задна част 0,407. И сега, ако искаме да разберем кой от тия куршуми е най-благоприятен за използване в оръжието, ние ще говорим после защо, ние трябва да се обърнем и да видим от различни такива справочници и тия, които ги дават фирмите производители, какво е снижението на тяхната траектория на различни такива дистанции. И виждаме, че този, който е островръхия с най-голям балистичен коефициент 0,501, но има отзад леко скосяване, т.е. има добра обтекаемост, той има снижение 1098. А този, който е тъповръхия, виждате 1821. Разбира се, тук не се спираме на отделните дистанции. И сега, кой би трябвало куршум ние да изберем, но преди това да покажем една друга графика, едни други графики, които също са изключително важни. Ето как се изменя траекторията, т.е. снижаването на трите отделни куршума. Този, който има най-малък балистичен коефициент, т.е. той има най-голямо снижение. И другия, който има по-голям, най-голям всъщност от трите балистичен коефициент, той има най-малко снижение. Обаче, тук трябва да отчетем и въздействието на посоката, т.е. на силата на вятъра, след като се изстреля, защото винаги дали има такова въздействие. Този, който е с най-малък балистичен коефициент, виждате, че има най-голямо отклонение от вятъра. А този, който има най-голям балистичен коефициент, неговото отклонение е най-малко. И сега, тук какво трябва да си направим като извод? Че винаги трябва да се търсят, това е особено важно при тези, които практикуват стрелковите спортове, куршуми, които имат по-висок балистичен коефициент, колкото се може да бъде по-близък до единица. Нали, той не може да бъде по-голям от единица, но може да се доближава до стандартния, до балистичния коефициент на стандартния куршум. Съгласно закона за оръжията, боеприпасите, взривните вещества и пиротехническите изделия, на тези, които практикуват спортни дисциплини стрелкови, им е разрешено да извършват домашно снарядяване на боеприпаси. Т.е. да си подбират гилзи, да си подбират капсули, количество на барутния заряд трябва да бъде много прецизно или там колкото им позволява самата стрелкова дисциплина. И многото важно нещо е да си подбират подходящи куршуми. И ето тук идва въпроса, дали какъв куршум да си подбират. Трябва да търсят този, който фактически има най-висок балистичен коефициент. Същото така значение, важно е, когато ние разчитаме каталозите, които ги дават различните фирми. В някои от тях има графики, т.е. снижението на ето тези данни, които са тук в таблиците показани, на различните дистанции, какво снижение има на самия куршум. И винаги ние трябва да подбираме такива, които имат най-малко снижение при изстрел. Отклонение. По-малко отклонение към земята, разбира се, снижение към земята става. От силата на земното притегляне, разбира се. Да, от земното притегляне. И това нещо така има практическо приложение на нашия разговор, който днес водим. Всъщност това е целта, за да може хората, които боравят с оръжие, да имат представа какво се случва с изстрелния куршум. И да могат правилно да си подбират куршуми за тези, които могат да се снарядяват, или пък тези, които ползват, за да постигнат добри резултати, или пък за ловците. Също е важно за нарезните оръжия. Когато разчитат фирмените каталози, да знаят какъв куршум, какъв патрон, с какъв куршум да си подбират. Добре, към края на нашия разговор сме, ако смятате, че темата е изчерпана, или имате да добавите има още нещо? Има много неща да се говорят, но аз смятам, че това е така достатъчно.
по-нататък, ако трябва, ще се спрем и на други аспекти на балистиката. Да видим какви ще бъдат отзивите. Да, отзивите. Ако искат нашите зрители имат, да продължим. Да, ще продължим, разбира се, и с терминалната балистика и така нататък. Добре, в края на разговора да кажем за промените в закона за оръжията, с какво са свързани те. Доколкото разбрах, има текстове, които са свързани с това дали оръжията, произведени до 1900-та година, трябва да бъдат признати за огнестрелни оръжия. Ние в нашите предавания винаги сме се спирали на актуалните неща, които са свързани с законодателството, тъй като нашите зрители трябва да знаят всички актуални промени и проблеми, които ги има към момента. Повечето зрителите знаят, че ние водихме общо взето война за за стремежа копията на оръжия да бъдат приравнени с огнестрелните оръжия. За наше удовлетворение сега от 3 септември в сайта на Народното събрание има публикуван законопроект за промяна на закона, който решава положително този въпрос. И какво е записано в него? В член 4 алинея 3, алинея 2 точка 3, този член, който дава определение кои оръжия не се считат за огнестрелни оръжия, там нашите зрители си спомнят, че в последните промени имаше записано, че не се считат за огнестрелни оръжия тези, които са произведени преди 31 декември 1900 година. И сега се поставя една запитайка и се добавят думите, както и техните копия. Тоест, значи всички копия на оръжия, които са до 1900 година, разбира се, има и три изисквания долу, да бъдат преднозарядни, да бъдат или с разделно зареждане, или да ползват куршуми с необлечени уловни куршуми и заряда на патрона да бъде от димен барут, тук се добавя и техните копия. Тоест отпада този член, който го въведоха в последните промени, срещу който ние водихме голяма битка, но смятам, че все пак успяха да законодателите да разбират. Вашата цел, хората, които се занимават с възстановки на различни така бойни действия, целта е тези оръжия да не бъдат смятани за огнестрелни, за да може вие спокойно да ги използвате в възстановки. Нали така? Защото, по-приемливо, считайки ги, поставайки ги по този знаменател, наравно по този знаменател, възникват изключително много проблеми. Много проблеми, свързани, които са съпътстващи проблеми. Например, трябва ли да се изстрелят 50 патрона, както са изискванията за другите останалите. Колко от тях можем да носим, ако ни ги впишат в разрешителните за носени, съхраняване, носени, употреба едно или две или три. Закона казва, може да носите само едно. Там пише за самоохрана, т.е. за самоотбрана. Обаче, когато ми го впишат в разрешителното за носене и употреба, то какво е? И оттам вече винаги е свързано с неприятности, взаимоотношения между органите на контрола и между... И на практика възстановките тези... ще бъдат осуетени в голяма степен, няма да може да ги осъществяват. Те, на практика, след от обявяването на пандемията, почти възстановки такива не са правени, с малки изключения, в мини размери, така да се каже. Вие в Видин на тези дни направихте една добра възстановка. Не са възниквали тия проблеми. Но те така или иначе може да възникнат. Сега тук в новите... Само да кажа, че ние това нещо го подкрепяме. Нямаме възражения върху съюзите, това, приветстваме. Във ваше лице Съюз Единение подкрепят тези промени. И не само аз, това всички зрители, то е съвсем логично да стоят зад тия думи. В член 132 се дава право вече на майсторите по ремонта на огнестрелни оръжия, освен да дезактивират, т.е. да издават удостоверение за дезактивирани, а и за маркиране на дезактивираните оръжия. Защото до сега този въпрос не беше решен. Не беше задължен. А сега вече по новите правила това нещо се поставя
така дава му се законовото право. Тук в параграф 68 обаче има един текст, който нас не така притеснява. То е след думите, е записано в параграф 2, след думите за културни цели се добавят думите за спортни дейности или след получаване разрешение за съхранение, носене и употреба, хората могат да получат, тези, които имат такива оръжия по член 4 линия 2, точка 3, да получат до 1 кг барут и 500 броя капсули. И има още един текст, но тук искам да кажа какво ние предлагаме. Предлагаме този текст, смятам, че е доста неточен, защото щом не се считат по член 4 линия 3, алинея 2, точка 3, значи тия оръжия могат да се придобиват и след влизането на закона. И тук нашия текст е такъв. Лицата, притежаващи оръжие, тези, които са освободени, т.е. копията на оръжие, може да участват с тези оръжия при възстановки на исторически събития и спортни мероприятия след получаване на разрешение за съхраняване, носене и употреба за културни или спортни цели и в тия случаи те могат да придобиват до 1000 грама димен барут и 500 броя капсули. Тук обаче има едно също смущаващо думата за културни цели. За културни цели има една наредба, която дава правилата за обезопасяване на оръжията за културни цели. И някои служители, аз няма да споменавам в кои градове, даже имаме писмен отказ на наши членове на нашето сдружение, искат преднопълнещите оръжия да бъдат обезопасени по реда за тези, които са за културни цели. Аз съм дал експертна справка и казвам, че няма такъв технологичен ред определен, защото преднопълнещото оръжие, когато го обезопасиш, по какъвто и да е начин да не може да произведе изстрел, то тогава за какво ти е? Нали, идеята е тук да участваме във възстановките. Значи, закона ми дава право да притежавам 1 кг барут за тая цел, а фактически на практика не мога да го ползвам. Това е абсурдно. Тук има също още един текст, който казва така. Създава се алинея 3 към член 68. Копията на оръжия, тези, които говорихме, употребявани за културни цели, се обезопасяват само при наличие на конструктивна възможност за това. И тук възникват следните въпроси. Първо, кой е този, който ще даде това заключение? С какъв документ? Кой ще му го признае? Да, въпроси... Какви са критериите за това? Изобщо това създава нови и нови проблеми. Значи, съответно, аз тия дни ще си дам становище по този въпрос. Още не съм, защото има едномесечен срок за даване на становища по законопроектите и тия неща аз ще ги отразя в моето становище. Дай Боже да се чуе моя глас. Нашата цел на нашето предаване, разбира се, да бъдат чути експерти като вас, за да може закона, който бъде прият, да бъде в полза на хората, които работят по тези възстановки, които наистина са едно много така добро патриотична проява, да, на българския дух. Аз винаги в изказванията си, когато съм бил в работната група, съм казвал, че законодателството винаги се движи след обществените потребности. Тоест, първо възниква обществена потребност, след това закона го узаконява, така да се каже. Има ли обществени потребности? Има. Възстановки? Естествено, то поддържа родолюбивото чувство на българина. Разбира се. Добре, благодаря ви за това участие. В наше следващи предавания ще продължаваме да разглеждаме всички тайни на оръжията с ваша помощ. Благодаря ви още веднъж. Уважаеми зрители, това бяха разкази за оръжието. Гледайте ни следващия път. Довиждане.